Глава 10. Кирол се облегна на тезгяха, скръсти ръце на гърдите си и се ухили. Кенди изглеждаше щастлива, докато трите жени я учеха как да готви пържола в чугунен тиган. Съншайн, Блубърт и Миднайт бяха пристигнали в общежитието на мъжете и бяха окопирали кухнята им. Стоеше далеч от пътя им, но се държеше наблизо. Тиганът е много горещ, предупреди Блубърт. Използвай ръкавицата, когато докоснеш дръжката. Съншайн кимна. Изгарях се поне половин дозина пъти, защото непрекъснато забравях това. И аз лекувах нейните наранявания всеки път. Миднайт се засмя. Движение на ръба на зрението му го накара да обърне глава. Торент му се усмихна и се облегна на плота до него. Твоята жена изглежда много по-здрава. Тя има повече цвят на лицето си. Да, така е. Женските са нетърпеливи да й помогнат. Те започнаха кампания, за да ни накарат да се преместиш в общежитието на жените, за да имат по-лесен достъп до твоята Кенди. Те се заклеха да превземат общежитието ни, ако не го направиш. Тази новина го накара да се намръщи. Торент се изсмя тихо, поддържайки ниско гласа си. Не се притеснявай. Харесва ни да нахлуват в нашето пространство. Никой няма да те помоли да се преместиш. Трябваше да видиш всички мъже, които доброволно се опитаха да почистят рано тази сутрин, след като се разнесе слух, че планират да използват нашата кухня днес. Бяхме две дозини тук долу. Ти също. Кой не иска да впечатли нашите жени? Ние също сме конкурентни. Искахме жилищните ни пространства да бъдат по-чисти от техните. Винаги ни дразнят за всичките мъжки хормони, които миришат, когато дойдат тук. Съжалявам за всички допълнителни проблеми, на които всички трябваше да бъдете подложени. Не бъди. Беше забавно. Жените планират да научат и твоята как да използва домакински почистващи уреди. Очаквай малка тълпа за това. Говори се, че някои от тях се страхуват от прахосмокачки. Ние правим залози за това дали е вярно или не и кой има този страх. Кирол се изкикоти. Виждам. От каква домакинска работа искаш да се отървеш? Дойде моят ред да почистя банята на главния етаж в сряда сутринта. Обзаложих се Джинкс, че те ще скрият страха си, ако той съществува, от твоята жена. Той мисли, че няма да могат. Ще трябва да почисти банята, ако съм прав, а в четвъртък ще поема задълженията му да почисти плевелите около сградата. Ами ако е прав? Следващата седмица трябва да почистя отново банята, когато в понеделник дойде неговият ред, а във вторник той ще трябва да изчисти праха в библиотеката. Утре трябва да изчистя пода на кухнята. Добре е, че ни възлагат само по една работа на долния етаж седмично. Има много от нас. Жените вероятно имат повече домакински задължения. Вероятно за това те искат да се преместиш с жена си в общежитието им. Торент се ухили. Мога да предположа кой ще отговаря за преместването на всички мебели и почистването под тях. Той посочи Хирол. Ти. Не планирам да се премествам в общежитието за жени. Кенди иска да остане тук. Удобно ли е да живее с всички мъже около себе си? Да. Добре. Хирол си беше наумил нещо и го сподели с приятеля си. Всички ли я приемат? Торент задържа погледа му. Защото тя е човек ли? Това ли искаш да кажеш? Да. Те я мислят за вид. Отгледана е в Мерикъл. Те я уважават, Хирол. Нейната история е разказана на всички ни. Торент обърна глава, наблюдавайки Кенди. Тя е като подарък по размер, но има смелостта на една от нашите силни жени. Сама е избягала от плен и е убила, за да получи свободата си. След което дойде до предните ни врати без страх поиска да я пуснем. Тя е невероятна жена. Да, такава е. Просто се притеснявам, че може да има някакви проблеми с нейния живот в общежитието. Някои от нашите мъже не вярват на хората. Трябва да се върна на служба утре и се двумя да я оставя в дома ни. Смятам да я заведа при жените. Спри да се притесняваш. Тя можеше да тича из общежитието без теб до себе си и няма да среща не проблеми. На мъжете би им харесало. Хирол изръмжа ниско. Защо? Спокойно. Те знаят, че тя е твоята половинка. Всички са любопитни за нея, а Джинкс има голяма уста. Той им каза колко е смела и те биха искали да говорят с нея. Това е всичко. Никой не е свикнал с жена, която прилича на подарък, да се приближава до тях, без да е плаха и страхлива.
Те се чувстват защитни към нея и искат да й помогнат да свикне с свободата. Той се отпусна. Разбирам. Говорейки за това, някои от мъжете искат да се обърнат към теб с списък, който са съставили. Какъв списък? Те искат да се редуват да ти помагат да храниш половинката си. Всички знаят, че не си добър в готвенето. Част от тях биха искали да ви предложат да ви носят храна за известно време. Жените също са предложили. Знам, че с нощи те ви осигуриха вечерята. Торент поклати глава. Ти, късметлийски кучи син. Никой не иска да ми доставя храна. Приеми помощта. Ще го направя, за Кенди. Някои от тях предложиха да те научат как да приготвяш каквото на нея й харесва. Знам за това. Добре. Приеми предложението им. Тази жена трябва да наддава. Като я гледам ме кара да набия всеки, който почти е умрил от глад, където е била държана. Знам. И аз се чувствам по същия начин. Торент понижи гласа си още повече. Как се справяш с връщането и в живота ти сега? Благодарен съм. Бях шокиран, когато разбрах, че е оцеляла. Не знаех как да го обработя. Не те обвинявам. Късмет ли я си, Хирол? Върна си я. Той се вгледа в Торент. Загуби ли някого в Мерикъл? Мъжът отказа да срещне погледа му, вместо това премести тялото си. Привързах се към една от нашите жени, която ми доведоха няколко пъти за развъдни експерименти. Оцеляла ли е? Той поклати глава. Не. Съжалявам. Торент свира мене. Не всички се измъкнахме. Вероятно би отказала предложението ми за дългосрочно обвързване. Тя беше примат и се страхуваше от мен. Правих всичко възможно да спечеля доверието й, но след това бяхме освободени. Потърсих я, но... Той поклати глава. Дори проверих другите места, на които бяхме отведени, докато хората се опитваха да разберат какво да правят с нас и ни даваха съвети. Тя не е оцеляла. Те ми позволиха да разгледам някои от телата, които бяха открили, и тя беше сред тях. Хирол се почувства зле заради мъжа. Съжалявам за загубата ти. Ние не бяхме обвързани както ти с твоята жена. Просто аз имах чувства към нея. Скърбях за загубата й, така понякога така се случва в живота. Оценявай твоята Кенди. Правя го. Торент го погледна и се усмихна. Тръгвам след седмица, за да се върна в резервата. С нетърпение очаквам това. Харесва ми да работя с жителите на дивата зона и спасените животни. Мислех да заведа там Кенди, но там ми каза, че трябва да я задържа за малко тук. Тя ще бъде по-защитена тук, в Хомеланд. Вчера проведохме телефонна конференция за проблемите, пред които сме изправени в резервата, докато разширяваме стените си. Сигурността не е надежна, колкото би могла да бъде. Оставихме оригиналните стени, докато новите не бъдат построени, но хората са проникнали в някои от зоните, които сме закупили. Група от тях тормозят нашите човешки съседи. Защо? За да ги принудят да продадат имотите на тях вместо на нас. Ние оставяме собствениците на мира, ако те не желаят да продават. Не може да се каже същото за тази група. Местният шериф и заместниците му помагат, но ние сме се разпростряли върху прекалено много неща едновременно. Може ли да изпратим там някой от членовете на нашата оперативна група? Те попълват дежурствата на вратата и стената, тъй като много от нашите мъже са необходими в резервата. Ще бъда благодарен, когато всички стени са издигнати и ние сме отново на сигурно място. Ще ангажирам повече от жителите на дивата зона да защитят нашите граници. Аз ще отговарям за тях. Омръзна ли им да приемат заповеди от Валиант? Той не е най-приятелският настроен мъж. Торент се изкикоти. Не, той не е. Един жител на дивата зона вече се е преместил в хотела, за да го избегне. Сбили са се. Лео. Той е добродушен мъж. Не. Другият мъжки лъв. Лаш се заинтересува от Тами и тяхното дете. Това разтревожи Хирол. Тами беше негова приятелка, Валиант също. Той би защитил и тяхното дете. Нобъл беше неговият кръщелник. Тами каза, че това означава, че ако някога се случи нещо с нея и половинката й, тя очаква той да отглежда момчето като свое дете. Той пое тази отговорност с голяма чест. Инстинктивен интерес. Не според Лаш. Той не иска да вземе малкото и да обяви, че женската на Валиант е негова. Това не е нещо, с което слъвовете се гордеят. Той просто е любопитен за тях, но Валиант никак не е щастлив от това.
Те се биха няколко пъти и това направи Валиант териториално настроен. Той не позволява на Тами или неговото дете да се отделят от погледа му. Преместването на Лаш му помогна да се успокои малко, но аз бях помолен да се погрижа за известно време за жителите на дивата зона. Имаш ли нужда от помощ? Твоят приоритет е точно там. Торент хвърли поглед към Кенди. Ще се оправим. Кажи ми, ако имаш нужда от мен. Прекарах доста време с жителите на дивата зона. Валиант не ме възприема като заплаха, независимо колко развълнуван сигурно е бил. Ще го имам в предвид, но мисля, че ще се справя. Хироу се съсредоточи върху половинката си. Тя се засмя на нещо, което една от жените каза. Той се усмихна, наслаждавайки се да я гледа как се забавлява. Торент се отдалечи и напусна кухнята. Кенди погледна към Хироу. Той стоеше наблизо, уверявайки се, че тя е щастлива и в безопасност. Миднайт наряза пържолата, а Съншайн пържеше тако питките. Блубърт режеше лука. Мразя това. Женската по души. Предизвиква сълзи в очите ми и каратно са ми да потрепва, но има добър вкус. Кенди се наведе и по души няколко пъти. Тя се дръпна назад, когато носът ти запари. Това е ужасно. Блубърт се засмя. Очите ти сълзят сега. Тя протегна ръка и изтри мокротата. Кенди веднага усети половинката си зад себе си. Ръцете му се извиха около бедрата й. Разстроена ли си? Добре съм. Това е от лукът, Хироу. Блубърт се засмя. Не я караме да плаче. Вземи нож и разрежи авокадото. Може и да помогнеш, тъй като се мотаеш само наоколо. Не искам да се намесвам. Той пусна Кенди и отстъпи. Миднайт изсумтя. Типичен мъж. Вероятно не може да определи какво е авокадо. Кенди го погледна. Аз не знам. Това нещо дето е като червена топка ли? Това е домат. Той посочи зелено, овално нещо. Вярвам, че това е. Впечатлена съм. Съншайн изключи огъня на котлона. За това можеш да хапнеш с нас. Гръбничи ни. Знаеш къде са, нали? Разбира се. Хироу се завъртя, отиде до един шкаф и го отвори рязко. Те са точно тук. И ние там държим нашите. Миднайт донесе чиния с нарязаната пържола на кухненския остров. И двете основни кухни в общежитията изглеждат устроени по един и същи начин. Какво мога да направя? Кенди хвърли поглед към жените. Сега ти се учиш. Не си изгорила пържолите. Миднайт хвърли усмивка на Съншайн. Значи си доста по-напред от някой от нас. Забравих, изсъска Съншайн. Не всички тигани имат горещи дръжки. Синият в апартамента ми не изгаря ръката ми. Те не са чугунени тигани, нашите имат защитни дръжки. Миднайт взе чиниите от Хироу. Седни. Ще наряжа останалото. Той седна и Кенди седна до него. Женските им връчиха по една чиния с две такота, които бяха пълни с зеленчуци и месо. Тя го подуши, не бе сигурна за тези парчета лук, които можеше да види отгоре. Опитай, настоя Хироу. Той се наведе по-близо и показа как да го държи, докато захапваше. Ме. Тя се ухили и го имитира, захапвайки. Затвори очи, наслаждавайки се на това. Преглътна и се загледа в мъжа си. Вкусно е. Изправи се срещу жените, всички те я наблюдаваха. Мисля, че мога да правя тако. Харесвам го. Жените си взеха собствени чини и с тако си заеха места от другата страна на острова. Миднайт изведнъж се обърна на табуретката си и изръмжа. Беше страшен звук. Това изненада Кенди и тя хвърли такото си в чинията. Хироу се наведе по-близо, прегръщайки я с ръката си. Мъж от котешки вид се отдръпна, вдигна ръце, погледът му беше заключен в Миднайт. Какво? Докосни храната ни и ще ти изритам задника. Котешкият мъж измести напред долната си устна. Мирише толкова добре. Хайде, Миднайт. Само един... Не. Как така той се храни? Мъжкият яростно погледна Хироу. Той е нейн партньор и тя ни помогна да готвим. Трябваше да ни помогнеш ако искаш и да ядеш, вместо да дебнеш из хола и да ни гледаш. Миднайт се обърна, навеждайки се над храната си. Опитай се да се промъкнеш и ще те ухапя. Котката се прокрадна по-близо, но не приближи към нейната храна. Вместо това той се наведе и прошепна близо до ухото й. Бих искал, ако може да ме ухапеш. Тя отново изръмжа и изви глава. Отстъпи. Не искам да играя с теб. Тя въздъхна и погледна Кенди. Мъже. Всичко, за което мислят, е храна и секс.
Съншайн вдигна тако от чинията си и го подаде към мъжа. Тук. Мъжкият се отдръпна от Миднайт и се ухили, приближавайки се към Съншайн. Благодаря ти. Съншайн свира мене. Не мога да понасям да видя някой да моли за храна. Жалко е. Той взе тако, той се нацупи. Сега ще почувствам вина, ако ям това. Ще го преодолееш. Съншайн се засмя. Вземи го, преди да съм размислила. Той бързо го изяде. Сега съм ти длъжник, тихо измърка той. Искаш ли да отидем в стаята ми, за да мога да покажа своята благодарност? Все още съм гладен. Съншайн кимна. Дай ми 2 минути, за да завърша това. Тя подаде още едно тако към мъжа, за да имаш сила. Ще ти трябва. Днес съм пълна с енергия и можеш да ми помогнеш да я изразходя. Той го взе с нетърпение. Блубърд завъртя очи и блъсна ръката на Миднайт с рамото си. Разбирам защо избра човек. Миднайт мълчеше, ядейки. Съншайн довърши яденето си и се изправи. Ще се видим по-късно. Тя остави мръсната си чиния в мивката. Чао, Кенди. Кенди я наблюдаваше как се отдалечи заедно с мъжът и погледна Хирол, извивайки вежди. Те ще споделят секс, прошепна той. О, те са двойка, така ли? Не. Миднайт остави храната си. Нашите жени споделят секс с мъже. Това е неангажиращо нещо. Разбираш ли? Тя не го направи и поклати глава. Повечето от нас не искат да бъдат само с един мъж. Харесваме свободата си. Блубърд свира мене. Трудно е да избереш само един, така че защо да се притесняваш? Освен това те стават много териториални. Тя насочи брадичка към Хирол. Той е почти залепен до теб. Виждаш ли? Това би ме подразнило. Това не те ли дразни? Не. Тя го обича, обяви Миднайт. Вероятно за нея е приятно, че той държи на нея толкова много, че иска да бъде с нея възможно най-много. Тя приключи с яденето. Трябва да тръгвам. Трябва да работя. Беше добре да прекарам време с теб, Кенди. Тя погледна Блубърд. Искаш ли да ти помогна с чиниите, преди да тръгна? Не. Ще се оправя. Това е почивния ми ден. Миднайт тръгна и те приключиха с обяда. Хирол се изправи. Ще измия чиниите. Това е най-малкото, което мога да направя. Благодаря. Блубърд се ухили. Ще донесем вечеря за тази вечер в 6. Ще се видим тогава. Те са толкова мили с мен. Кенди наистина оцени това. Можеш ли да ме научиш как да зареждам съдомиялната машина? По-късно. Изглеждаш малко уморена. Защо не отидеш в нашия дом? Аз ще бъда там след няколко минути. Можеш ли да се ориентираш? Да, но искам да ти помогна. Почивка. Той протегна ръка и прекара пръсти по бузата й. Храна, сън и след това секс. Помниш ли? Тя се засмя. Ах, сега разбирам. Върви да си легнеш. Ще бъда там скоро. Това няма да отнеме много време. Тя го остави и се качи с асансьора на техния етаж. Вратата беше отключена. Тя влезе и беше на половината път до спалнята, когато някой почука. Тя се завъртя, върна се и я отвори. Шокът я прониза, като видя мъжа, който стоеше там. Здравей, Кенди. Тя не можеше да говори. Изчаках да останеш сама, за да се приближа до теб. Чух за теб, че си стигнала до Хомеланд и дойдох от резервата, надявайки се да си жената, за която говориха. Неговите доста тъмносини котешки очи я гледаха със състрадание. Не можеш да бъдеш тук, най-накрая тя успя да прошепне. 927 ще те убие. Той знае какво се е случило между нас. Евелин ми каза, че те е нападнал за това, което направихме. Толкова съжалявам. Чух, че те е убил. Това беше лъжа. Докторка ме отведе и ме затвори на друго място. Трябва да тръгваш. Радвам се, че си оцелял, но той не може да те види. Това би го разстроило. Мъжът примигна с сълзи. Исках да се извиня. Опитах се да не те нараня. Бих се и щях да им позволя да ме убият, преди да те докосна, ако не беше поискала от мен да те взема. От тогава съжалявам за това. Трябваше да продължа да казвам не. Спри. Тя пристъпи по-близо, хвърли поглед към коридора и след това се втренчи в лицето му. Направихме това, което трябваше да направим, за да оцелеем. Този техник те убиваше. Мислиш ли, че не си спомням, че кръвта ти се разливаше? Спомням си. Станалото вече не може да се промени. Не се извинявай и продължи напред. Прости си. Не изпитвам болка или гняв към теб. И двамата нямахме избор.
Опита се да не ме нараниш. Благодаря ти за това. Сега трябва да си отидеш и да забравиш за миналото. Моля те. Просто ще го нараним. Той помисли, че съм те избрала вместо него. Ще му кажа истината. Не, той ще те убие. Не бих го обвинил. Моля те. Не искам да умреш или той да живее с друга смърт. Просто си отиди и никога не говори за това. Не мисли за това отново. Забрави. Аз вече съм го направила. Той се поколеба. Ако се нуждаеш от нещо или ако мога да направя нещо за теб, свържи се с мен. Всичко. Избрах си името Дримър. Добре. Моля те, просто забрави за това, Дримър. Заради мен и заради себе си. Това е минало. Върви си в мир. Той кимна. Радвам се, че си жива. Радвам се, че и ти си оцеля. Тя се отдръпна и затвори вратата, сърцето й биеше силно. Ужаса и страхът я погълнаха. Ами ако Хироу се сблъска с Дримър на етажа? Ами ако Дримър реши да му признае, че той е мъжът, който я е взел преди толкова много години? Ако отвори нови рани наново, щеше ли да го разгневи и разстрои толкова много, че да реши да не й бъде повече половинка? Щеше ли Хироу да го убие и да го заключат? Тя крачеше в хола и не знаеше какво да прави. Разкъсваше се между това да каже истината на Хироу или да мълчи. Няколко минути по-късно вратата се отвори и Хироу влезе с усмивка на лицето. Изглежда, че се радваше на първия си урок по готвене. Да, така е. Тя се успокои и се опита да забави пулса си. Трябва да си подремнеш. Ще легнеш ли с мен? Той кимна. Разбира се. Ти обаче трябва да спиш. Той се приближи до нея. Нищо друго. Тя го обичаше с цялото си сърце. Последното нещо, което искаше, беше да го види наранен или ядосен. Думите, които трябваше да му каже за посетителя, отказаха да се образуват. Знам. Бих искала просто да бъда държана и от теб. Изражението на лицето му се отрезви. Добре ли се чувстваш? Добре съм. Просто искам да съм близо до теб. Той я дръпна към себе си, вдигна я и я занесе в спалнята. Никъде няма да ходя. Положи я на леглото и се наведе, свали обувките си и след това нейните. Протегна се до нея и разтвори ръце. Ела тук. Тя се сви в него и подпря буза на гърдите му. В момента се чувства перфектно. Той целуна върха на главата й. Яс. Спи, Кенди. Почини си. Тя затвори очи и се съсредоточи върху него, вместо несправедливостта на миналото им. Те никога не трябваше да се разделят. Тя обвини докторка и Евелин, че я бяха отвели от мъжа й. Хироу. Ставаше все по-лесно да произнесе името му. Да. Той погали гърба й, пръстите му си играеха с косата й. Знаеш ли какво се е случило с Евелин? Хванаха ли я? Тялото му се напрегна. Съжалявам. Забрави, че попитах. Не. Всичко е наред. Взеха ме от това съоръжение, преди да бъде нападнато. След като бях освободен от мястото, където ме държаха в плен, попитах за нея и докторка. Те не успяха да го намерят, но я идентифицирах по снимки, които ми показаха на известни служители на Мерикъл. Тя е починала, след като това, което ни направиха, беше пуснато на публиката. Трябвало е да знае, че властите ще тръгнат след нея и е имала семейство, което е знаело, че е работила там. Повечето хора с ужас научиха за нас и какво ни е направено. Тя избра да отнеме живота си, вместо да се изправи пред последствията. Кенди се почувства разкъсана. Тя мразеше Евелин, но малка част от нея все още скърбеше. Лекарката беше голяма част от детството й, дори ако това бяха предимно лоши взаимодействия. Радвам се, че не е свободна, но малко боли, призна тя. Получихме консултации, когато бяхме освободени. Може би трябва да вземеш и ти малко такива. Ще ти помогне да си поговориш с психиатър. Някои от техниците и лекарите бяха толкова лоши, че да научим, че са умрели по някакъв начин или са заключени, ни даде утешение. Някои не бяха толкова ужасни и това ни кара да се чувстваме раздвоени. Те не постъпиха правилно с нас и това, което ни направиха, но бяха всичко, което познавахме толкова дълго. Тя кимна. Исках да платят за това, което ни направиха. Психиатърът, с когото разговарях, ни сравняваше с деца, отгледани от жестоки родители. Наистина не бях съгласен с това, тъй като изобщо никога не се отнасяха към нас като към хора, но бях уверен, че е нормално да не изпитваме пълно облегчение при откриването им, особено когато е с нещастлив край.
Това показва, че имаме състрадание, нещо, което те никога не са имали към нас. Евелин направи своя избор, Кенди. Можеше да ни спаси, като се обади на човешката полиция, за да им каже какво се случва, но не го направи. Тя помогна да ни държат затворници и ни разглеждаше като изпитателни обекти. Знам, че от време на време беше мила с теб, но много пъти не беше такава. Трябва да е знаела, че доктор Кър убил майка ти, но го защити. Тя му позволи да те заведе на това място и да се отнася с теб, сякаш и ти си тест. Не забравяй това. Помага за облегчаване на всички лоши чувства, които може да изпитваме от съдбата им. Благодаря ти. Бях толкова изпълнена с ярост през всичките тези години и мислех само за отмъщението. Сега просто искам да бъда щастлива с теб. И аз искам това. Отново сме заедно и това е най-важното. Не може и ха да ни държат разделени завинаги. Обичам те. И аз те обичам. Той я обгърна с ръце. Сега се опитай да си починеш. Трябва да те направим по-силна и по-здрава. Това е нашето бъдеще. Тя прехапа устни, все още не способна да спре ума си. Мога ли да те попитам нещо друго? Всичко. Искаш ли да опиташ да имаш бебе с мен? Той се напрегна, но бързо се отпусна. Ще го обсъдим след няколко месеца. Не казвам сега. Просто искам да знам дали искаш да опитаме в даден момент. Никога не бих направил нещо, което да те изложи на риск. Ти си най-важното нещо за мен. Ще стана все по-добре и по-силна. Бих искала да се опитаме да имам бебе с теб. Тя отвори очи и вдигна брадичка, за да погледне към него. Страхувах се, когато ми обясниха за експерименти с развъждане. Опасявах се, че ако ни позволят да бъдем заедно, ще имаме дете и ще ни го откраднат. Бях ужасена, защото знаех, че ще ги нападнеш, за да ни задържиш заедно, и ще загубя и двама ви. Тя направи пауза. Вече не могат да ни наранят. Ще помислиш ли? Сълзи напълниха очите му. Само ако доктор Триша е сигурна, че няма да си в опасност. Не мога да те загубя отново. Няма да го направя. Тя кимна. Само ако доктор Триша смята, че е безопасно. Тогава ще се съглася. Тя се усмихна. Можеш ли да си представиш да имаме бебе? Това ме плаши. Защо? Не знаем нищо за това как да се грижим за някого и какви родители ще бъдем, когато сме нямали такива. Имах майка за известно време. Спомням си как тя целуваше моите наранявания и ми пееше. Тя ми четеше истории преди лягане. Ще бъдеш прекрасен татко, защото ще обичаш нашето бебе и ще го държиш в безопасност. Знам колко си добър с мен. Ще се научим и ще бъдем най-добрите родители, защото сме мотивирани. Той се усмихна. Ще се опитаме, ако успеем, един ден. Добре. Тя спусна брадичка, затваряйки очи. Ще се опитам да мечтая за това. Ще бъде момче и ще изглежда точно като мен. Нашата променена генетика е силна и продължава в нашите деца. Всички родени бебета са почти мини копия на бащите си. Топлината се разпростря по нея. Ти беше толкова сладко малко кученце. Той се засмя. Ти беше толкова смешно човече с твоя мъничък, мек нос. Иска ми се да може да имахме мини копия на теб. Генетично подобреното е по-добро. Нашето бебе ще бъде силно и голямо като теб. Ти си толкова красив. Той отново целуна върха на главата й. И двамата ще се опитаме да мечтаем за такова тогава. Глава 11. Тя се страхуваше, че ще намрази да бъде оставена в общежитието на жените, когато Хиро трябваше да работи. Той я целуна за сбогом и я накара да се закълне да му се обади, ако иска да си тръгне. Каза й, че може да накара някой да покрие смяната му, но тя не искаше да се намесва в задълженията му. Кенди сложи ръка над устата си, опитвайки се да потуши смеха си. Жените около нея също се опитаха да скрият забавлението си. Някои направо се засмяха, няколко даже се превиваха от смях, а две жени от подаръците току-що се бяха обърнали, за да пощадят Блубърд да види реакциите им. Подяволите! Блубърд изключи силната машина и падна на колене, като дръпна вакуума и ъгъла на килима, който беше засмукан от машината. Мрази ме! Казах на някой друг да й покаже бързия начин за почистване на дървените подове. Съншайн поклати глава, все още ухилена. Казах, че е лоша идея да бъдеш мързелива, ако не метеш. Ти си тази, която настоя, така че трябва да демонстрираш. Халфпринт се обърна назад, с замаскирани черти на лицето. Да ти помогна.
Тя клекна на колене до по-големия вид и отблъсна ръцете й. Имам малки пръсти. Тя захвана килима. Виждаш ли? Трябва да накараш нещото с колелата да се обърне в тази посока. Тези машини са опасни. Блубърт се облегна назад и погледна пръстите на краката си. Тя въздъхна. Поне не загубих нито един. Това е моят страх. Хайде, подразни я Ръсти. На това нещо няма остриета. Бих се притеснила повече за мелачката на отпадаци. Това е опасен уред. Можеш да загубиш ръка. Ето защо стоим назад и не слагаме ръце близо до него, когато го включим, каза Халфпринт. Хората измислят луди неща. Кат, човешката половинка на Даркнес, въздъхна. Казах ви за какво служи мелачката за отпадаци. Изхвърляте в него неизядена храна от чиниите и тя предпазва канализацията от запушване. Това е умно изобретение. Сякаш не изяваме цялата си храна. Миднайт и сумтя. Никой от видовете не изхвърля храната си. Тя погледна към Кенди. Ти си вид. Яш цялата си храна и няма да ти се налага да използваш остриетата на смъртта в мивката си. Хайде. Кат се засмя. Остриета на смъртта. Тогава металните зъби за разрушаване на пръстите. Това по-добре ли е? Миднайт се засмя. Гледаме тези човешки филми на ужасите. Току-що видяхме един, където мъж бутна и умрука на друг в дупката и го включи, за да го принуди да говори. Ръката му приличаше на кървав пън. Бих казал на някого каквото и да е, за да го избегна. Аз съм с Миднайт, измърмори Ръсти. Металните зъби на смъртта за пръстите. Всички трябва да започнем да го наричаме така. Тези филми не помагат. Блубърт се изправи. Вдигнете си ръцете тези, които се страхуват от завесите за душ, след филма на ужасите от миналата седмица, който видяхме. 14 от 6 на 10-те присъстващи жени вдигнаха ръце. Стъклените врати на душа биха попречили на някой луд мъж да ни пробуде. Щях да го избутам навън, да го сритам по задника и да използвам оръжието му върху него. Кат поклати глава, но се усмихна. Това е класически филм. Смисълът да ги гледате е за забавление. Тя погледна Кенди. Ти и аз сме единствените, които харесваме завесите за душ. Не знам какво или защо трябва да се страхувам от това, призна Кенди. Ето защо не вдигнах ръка. Те не са твърди като вратите на душовете в нашите апартаменти. Имат защитно стъкло, така че трудно биха се счупили дори с нож. Какво ще кажеш за това където си биле и държане и? Попита Халфпринт, когато стана от пода. Имах отворена стая, където се къпех, а преди това бях в Мерикъл. Не помня много от времето, когато живеех с майка си. Кенди се огледа. Какво е завеса за душ? Това е пластмасово покритие, което служи като стена, за да предотврати достигането на водата до пода и осигурява уединение. Кат тръгна към кухнята. Мисля, че за днес имахме достатъчно обучение. Казвам да си направим почивка. Вие не преподавате на Кенди добри неща. Напротив, Блубърт изключи вакуума и след това го ритна. Тези неща са опасни. Не забравяй това. Нека половинката ти го използва. Просто му предложи секс и той ще направи всичко каквото искаш. Съншайн се ухили. Работи за мен. Имах един мъж, който пренареди всички мебели в дома ми миналата седмица. Казах му, че ме възбужда да го гледам как вдига тежки неща. Кат изпъшка от другата стая. Чух това. Аз не съм добър модел за поддържание. Не позволяваме на нашите мъже да ни сложат белезници, извика Ръсти. Да започнем ли? Може ти и твоята половинка да ни покажете как се прави това. Може да организирате един клас. Кат се върна от кухнята, държейки чиния с бисквитки. Много смешно. Съжалявам, че споделих това с вас. Никога няма да го забравите, нали? Съншайн намигна на Кенди и понижи глас. Обичаме да я дразним. Мъжът ти обича да контролира много нещата в спалнята и тя му го позволява. Ако искаш да промениш нещата във вашия дом, просто кажи на Хиро, че те кара да се подмокриш, виждайки го как мускулите му се стягат и няма да ти се налага да движиш тежките неща. Повечето от тези домове са разположени така, че леглото е разположено между две стени. Това означава, че има само една страна за изкачване или трябва да пълзиш до края му. Много по-добре е да го преместите в центъра, за да можете да слизате от три страни. Ръсти кимна. Вярно е. Някои от нас се умориха да имат същото разположение на мебелите в домовете си.
Сложих леглото си в всекидневната и превърнах спалнята си в библиотека с рафтове за книги. Диванът и масичката за кафе са на мястото на леглото. Защо просто не използваш библиотеката тук долу? Има много книги. Халфпринт я погледна любопитно. Расти се по колеба. Купих много секси книги. Някои от тях са доста възбуждащи. Не искам всички да знаете, когато ги чета, тя хвърли един поглед към Блубърт, закачате се с мен, когато го правя. Сега имам поверителност и мога да се къпя след това. Тя насочи вниманието си към Кенди. Очаквай понякога да се смущаваш, защото всеки ще знае нещата, ако не се къпеш. Ще си правят шеги. Не мога да помириша това. Халфпринт се усмихна. Добре е да нямаш свръхчувствителен нос. Не искам да знам кога споделяте секс с мъж или кога сте възбудени. Просто ми се иска някой от вас да са по-тихи, когато има мъже или поне да ги накарате да дръпнат леглото по-далеч от стената, за да не се блъска в нея. Тя посочи Съншайн. Ти си най-лошият нарушител. Съншайн се изкиска. Обичам силното чукане. Какво мога да кажа? Ако леглото се люлее, по-малко приказки значи. Спомни си, че казах това, но не е правилно да карате момчетата да правят неща за вас, само защото спите с тях. Кат изглеждаше отвратена. Фантастично. Не казвайте на никого, че сте научили този цитат от мен, ок. Просто ми направете тази услуга. Бих искала да си запази работата. Твоята работа. Кенди беше любопитна. Аз помагам с каквото мога, както и преподавам някои класове. Изглежда, че влияе лошо и на жените в общежитието. Кати бутна чинията. Тук. Изяж цялото нещо. Не съм ги пекла, иначе щяха да бъдат изгорени. Това трябва да ти сложи няколко килограма. Даркнес винаги пита как е минал денят ми, когато се прибера вкъщи и искам да му кажа, че поне съм те накарала да си хапнеш няколко десетки шоколадови бисквитки. В противен случай ще трябва да призная, че очевидно съм накарала всички тук да се страхуват от битовите неща. Тя се огледа. Тези филми на ужасите трябваше да бъдат забавления и да ви помогнат да разберете защо задниците извършват престъпления. Работата ти е сигурна. Блубърт се облегна срещу Кат. Харесваме те. Особено ми е приятно, когато се ядосваш. Научих всякакви думи. Подяволите, измърмори Кат. Копеле, извика Съншайн. Духач обади се Ръсти. Обичам тази игра. Халфпринт се ухили. Какво е пенис глава? Блубърт се намръщи. Пенис, пишка или глава? Предположението ми е насляпо, не знам с какво да свържа това. Кучи син. Съншайн се изкиска. В този смисъл Дик ме кара да мисля за копеле. Стига, умоляваше ги Кат. Хайде. Ще се кача горе и ще взема миси. Това ще ме накара да се почувствам по-добре. Знам, че много от вас четат нейните книги. Тя ви учи на много по-лоши неща. Няма да я безпокоиш. Тя работи върху следващата си книга. Расти с кръсти ръце на гърдите си. Искам да я прочета и тя обеща да ми позволи да видя каквото е написала. Една от котешките жени прекоси стаята и застана до Расти. Ние сме тестовите читатели на миси. Ще те завържим и ще се обадим на твоята половинка да дойде да те вземе, ако се опиташ да прекъснеш това, което прави. Той ще те види вързана и ще иска да сподели секс с теб. Ще се озовеш през рамото му и веднага ще бъдеш завлечена вкъщи. Миси смята, че може да завърши книгата днес, така че не се опитвай. Кенди беше смаяна. Те заплашваха да вържат Кат, но женската не изглеждаше разтревожена. Тя просто завъртя очи и поклати глава. Страхотно. Миси получава набор от пазачи за писане на секс, а аз какво получавам? Шеги за харесване на властващ мъж. Всички сте гадни. Тя отново бутна бисквитките на Кенди. Направи ми услуга. Изяж всяка една от тях. Моля те. Кенди прие чинията. Има много от тях. Ще ти донеса мляко. Кат се завъртя и тръгна обратно към кухнята. Расти се и скикоти. Кат е тази, която е смукачка, обяви тя и посочи слабините си. Тя призна, че е направила това за половинката си. Жените около Кенди избухнаха в смях. Тя не разбираше какво е толкова смешно, но те се забавляваха. Чух това. Кат затръшна нещо в кухнята. Никога повече няма да отговарям на вашите въпроси, ако те включват секс. Хирол влезе в сигурността и откри Джастис, Слейт и Фюри, които го чакаха. Последва ги в конферентната зала и всички седнаха.
Не беше сигурен защо е извикан от поста си, но не видя тревожни изражения на мъжете около масата. Какво има? Хирол погледна всеки от тях. Джастис проговори първо. Няколко членове на ФБР искат да говорят с Кенди. Те имат въпроси към нея, намеси се Слейд. Тя трябва да реши дали ще се съгласи да говори с тях. Те не могат да ни принудят да им дадем достъп до твоята жена. Фюри спря. Трябва да говориш с нея по въпроса. Те намекнаха, че няма да я разстроят по никакъв начин. Не. Хирол поклати глава. Не искам хора около Кенди. Защо ФБР се намесва? Мислех, че човешката полиция търси моята половинка. Джастис отговори. Половинката на Даркнес работеше за ФБР. Тя ме информира, че имат по-добри ресурси, за да се справят с подобно нещо и твоята Кенди е била отвлечена като дете, задържана в Мерикъл и след това прехвърлена в друг щат, когато е била откарана в тази психиатрична болница. Тя се опасява, че служителите от местната полиция, където Пен и Пес е починала, може да пропуснат подробности, които могат да попречат на твоята жена да бъде обвинена в убийство. Съгласих се с Кат и ги помолих да се включат. Те поеха разследването. Кенди е убила, за да може да оцелее и да стигне до Хомеланд. Отказвам да позволя на някой да разстрои моята половинка. Тя е преживяла достатъчно. Фюри кимна. Това подозирах, че ще кажеш, Хирол. Все пак трябваше да попитаме. Той стана на крака. Ще се върна на служба. Слейд се изправи. Прибери се у дома при половинката си. Имаме някой, който ще покрие поста ти през останалата част от деня. Кажи и какво става. Трябва да обсъдите това с Кенди и поне да я попиташ дали иска да говори с тях. Повярвай ми за това. В противен случай жените се ядосват. Джастис кимна. О да, те със сигурност го правят. Джеси ми хвърля един среден десен удар в стомаха, когато взема решение вместо нея. Това получавам задето съм се чифтосал с някой от екипа на Тим. Тя е хитра и чака, докато ми се отклони вниманието. В един момент стоя там, а на следващият тя започва да крещи за това как се надява да ме нарани, както аз съм наранил чувствата й. Фюри се засмя. Ели само ми крещи и затръшва неща наоколо. Триша ме заплашва да ми пъхне хапчета за сън в храната и се кълне, че един ден ще се събудя с залепен пенис за стомаха си. Всички зяпнаха към Слейд. Той свира мене. Тя каза, че ще се стопи, ако се накисна в топла вана, така че да няма трайни щети, но това е ефективна заплаха. Никога не искам да откривам колко неудобно би било това. Имаш много опасна половинка, оцени Хирол. Той свира мене. Тя е лекар. Има много по-лоши неща, с които би могла да ме заплаши. Моята Триша има нрав, но бързо преодолява нещата. Тя всъщност никога не го е правила. Просто кажи на половинката си какво се случва и я попитай дали иска да говори с хората. Фюри въздъхна. Жените обичат да вземат решения, а вие сте отскоро обвързани. Имате много да научите. Сигурен съм, че тя ще се съгласи с теб. Хората никога не са правили нищо, освен да й навредят. Хирол кимна и напусна охраната. Той реши да се разходи, мислейки, докато си проправяше път към женското общежитие, за да вземе Кенди. Стигна до входната врата и почука. Една от жените го пусна и го заведе до конферентната зала, където група жени разговаряха с Кенди. Те се смееха и сякаш се забавляваха. Разговорът спря, когато той се поколеба точно пред отворената врата. Тя го забеляза и стана, за да се втурне към него. Изглеждаше щастлива да го види и той не откри стрес. Здравей! Всичко наред ли е? Не те очаквах още няколко часа. Той кимна. Как беше денят ти? Страхотен. Научих много. Разказваме и всичко за НСО, заяви Кат. Неговата история и какво е постигнато. Току-що стигнахме до частта за това как се разширява резервата. И всички животни, които приемаме от цялата страна, добави Блубърд. Това дава на жителите на дивата зона цел да помогнат на тези бедни същества да се приспособят към свободата. Те имат много общо с животните, които са били хвърлени в клетки и малтретирани от хората. Благодаря ви. Хирол осъществи зрителен контакт с всички жени, седнали на масата. Оценявам, че се грижите за моята Кенди. Това ни дава причина нещо да правим. Кат се изправи. Ти си на служба утре, нали? Хирол кимна. По обяд. Ще се видим тогава. Кат се усмихна на Кенди.
Ще те научим за света извън портите на НСО. Хироу взе ръката на Кенди и те се измъкнаха навън. Взе една от голф количките, паркирани за общо ползване, и я закара до мъжкото общежитие. Те не разговаряха, докато не се прибраха в дома си. Тя се обърна към него, изучавайки го с намръщено лице. Какво не е наред? Разкажи ми първо за деня си. Аз се забавлявах. Сега какво не е наред? Извикаха ме в сигурността. ФБР поиска да говори с теб. Казах на мъжете, че не се интересуваш. Защо искат да говорят с мен? Планират ли да ме арестуват за убийството на Пени? Не знам какво искат и няма значение. Те не могат да ти направят с нищо. Ти си вид и те нямат юрисдикция върху земите на НСО. Могат да поискат неща, но това не означава, че трябва да им се подчиним. Тя захапа устната си и се извърна, като отиде до прозореца. Скръсти ръце. Той стисна зъби, съжалявайки, че я е информирал за случилото се. Не трябваше да слуша мъжете. Тя беше изтърпяла достатъчно. Той пристъпи зад нея и обви ръце около кръста й. Няма причина да се притесняваш. Тук си в безопасност. Хората не могат да ти навредят никога повече. Тя се облегна на него, позволявайки му да я задържи. Той проследи погледа и през прозореца. Всъщност нямаше нищо, което да я интересува. Тя пое дълбоко въздух и накрая заговори. Искам да говоря с тях. Той се скова. Какво? Тя обърна глава, за да се вгледа в него. Погледите им се заключиха. Опитах се да кажа истината на целия персонал в лудницата, но те ме пренебрегнаха. Не искаха да чуят думите ми или да им повярват. Някой най-накрая е готов да слуша. Искам да говоря с хората. Не. Тя се размърда и се изправи изцяло срещу него, стиснала предмишниците му. Да. Трябва да направя това. Те ще те разстроят и евентуално ще отправят заплахи. Разбирам това, но те поне са склонни да ме чуят, Хирол. Бях заключена, за да мълча за това, което е направено с майка ми. Тя също заслужава справедливост. Доктор Кайлби. Знам, че не може да плати за това, което е направил сега, след като е мъртъв, но трябва да се каже истината. Тя имаше хора, които ги бе грижа за нея. Спомням си, че идваха някои от нейните приятели и тя разговаряше с тях по телефона. Те заслужават да научат кой я е отнел от тях. Искам всички да разберат какво чудовище всъщност беше той. Също така искам да знаят какво ми направи Пени. Хората не трябва да мислят, че тя е добър човек. Каза на Брис всичко и позволи да направи видео, което да даде на хората. Това е повече от достатъчно. Тя потърка палците си в кожата му. Трябва да направя това. За мен е важно да погледна хората в очите и да им разкажа своята история. Може би персоналът, работещ в лудницата, ще научи истината и евентуално ще изслушва други пациенти в бъдеще, ако са заключени, защото някой плаща, за да ги задържи там, за да скрие престъпленията си. Сигурно не съм единствената, приета в болница, която да крие тайни. Не е твоя работа да образоваш хората. На кого се пада тогава? Това беше направено и с двама ни. Замислил ли си се какво би могло да се случи, ако само един от тях ме беше слушал и ми беше повярвал, когато ме заведоха там? Щеше да бъдеш освободен много преди да бъдеш реално освободен. Не бихме загубили толкова години. Той беше разкъсан и мразеше мъчителния звук на гласа и призрачното изражение на лицето й. Няма да им позволя да те разстроят, а хората ще го направят. Не им вярвам. Някои хора освободиха видовете и помогнаха за създаването на НСО. Чух, че е било труден старт, но много от тях ги е било достатъчно грижа, за да направят това възможно. Искали са да постъпят правилно спрямо вас. Не всички хора са добри. Чух и за това. Има протестиращи пред портите, които смятат, че не сме достатъчно хора, за да заслужим същите права, които имат, и това ги обижда. Научих за някои от църквите, които вярват, че видовете са обида за техния бог, тъй като други хора са проектирали видовете. Това са същите хора, които смятат, че е погрешно двойките да имат медицинска намеса, за да забременеят, ако имат затруднения, или дори да използват контрол на раждаемостта, за да ограничат броя на децата, които имат. Днес научих много. Чух за онези, които смятат, че сме опасност за човечеството, защото се страхуват, че ще се размножим с хората и в крайна сметка ще се разпространим отвъд стените на НСО. Ето защо пазим бебетата си в тайна.
Някои хора се страхуват от промяната и смесването на расите. Научих. Достатъчно, изръмжа той. Знаеш тогава колко лоши могат да бъдат. Също срещнах три шайкат. Има и много хора като тях. Не мразят и не се страхуват от видовете. Те са добри жени. Разказаха ми за другите половинки и някои от хората, които работят с НСО. Те са страхотни хора, Хирол. Чух и за онези, които подкрепят НСО. Те ни изпращат мили писма и купуват неща от уебсайта, създаден, за да продават неща като тениски и снимки с Фюри и Джастис, за да подкрепят новите видове. Те застават пред вратите в опозиция срещу протестиращите, само за да ги вбесят. Той въздъхна. Оценявам всеки един от тях, но тези, които все още ни мразят, ме притесняват. Кат работеше в ФБР. Шефът ти заповядал да дойде в Хомеланд в опит да освободи престъпник, задържан тук. Тя отказала и вместо това е казала истината на Даркнес. На нея и най-добрата и приятелка почти им е коствало живота да постъпят правилно. Знаеш ли какво ми говори това? Може би ФБР ще изпрати тук някой като Кат. Те може да симпатизират на видовете и да искат да постъпят правилно. Готова съм да им дам шанс. Това означава, че трябва да говоря с агента, който изпращат. Той затвори очи. Беше логично. Не можеше да оспори нищо, което беше казала. Имаше добри хора, но Кенди му беше половинка. Щеше полудее, ако тя грешеше и се случи нещо лошо. Той би искал да убие всеки, който я разплаче или обиди. Моето кученце. Погледни ме. Той го направи. Искам да направя това. За мен е важно. Някой е готов да слуша, а аз толкова дълго искам това. Не мога да бъда там, изръмжа той. Тя спря да го гали по ръцете. Защо? Ще полудея, ако не са любезни. Тя продължи да мълчи дълго, само се взираше в него. Разбирам, че искаш да направиш това и защо, но бих наранил някого, ако те разстроят. Разбирам. Ще откажеш ли да говориш с тях, ако не съм там? Тя се усмихна. На това ли се надяваш? Да. Толкова си сладък. Той се намръщи. Означава ли това, че все още ще направиш това? Да трябва да го направя. Той уважаваше нея и нейното решение, дори и да не беше съгласен с него. Неговата жена винаги е била смела. Ще стоя близо, но не мога да бъда в стаята. Говори с тях тук, никъде другаде. Ще ги нападна, ако се опитат да те отнемат от мен. Искам да те предупредя за това. Никога не искам да напускам безопасността на НСО. Тук ми е мястото, с теб. Тя плъзна ръце нагоре към раменете му. Как беше денят ти? Хубав, докато не трябваше да водим този разговор. Тя се опита да скрие забавлението си, но не успя. Знам какво ще те накара да се почувстваш по-добре. Какво? Тя го освободи и се отдръпна, предлагайки му ръката си. Ела тук. Научих нещо днес, което мисля, че ще ти хареса. Той й позволи да го заведе до дивана и пусна ръката му. Опита се да седне, но тя поклати глава. Остани така, както си. Тя се качи на дивана, коленичи и го хвана за колана. Премести се, за да застане пред нея, когато тя го дръпна. Той погледна надолу, гледайки как тя разкопча колана му. Какво правиш? Искаш ли да се преоблека? Не. Просто се отървавам от това. Тя използва тялото му, за да се подпре, докато се наведе напред и постави колана и кобура на оръжието му на масата. Започна да разкопчава панталона му. Чудеше се какво замисля. Изглежда тя планираше да го съблече. Той отвори уста, за да говори и да подчертае, че първо трябва да свали ботушите си, но тя дръпна панталона му до коленете, преди той да извади думите. Пръстите й се свиха около колана на боксерките му и бавно ги спуснаха, докато члена му се освободи. Кенди. Тя вдигна поглед към него и облиза устни. Днес беше разказана шега, която не разбрах. Тя стисна бронежилетката му, използва я, за да се отдръпне от дивана и да се изправи, като леко го бутна. Седни. Беше объркан защо го бе съблякла от кръста до коленете му, но тя не му остави много избор, когато го блъсна по-силно. Той загуби равновесие с панталони около коленете си и се срина на дивана, като се приземи на голото си дупе. Тя се изправи на колене и се загледа в члена му. Тялото му отговори, докато тя плъзна ръце по бедрата му, като ги доближи до пениса му. Прочисти гърлото си и преглътна тежко. Лосионът е в спалнята. Кат прави това за своята половинка. Накарах я да обясни защо жените казват,
че е смукачка. Тя задържа погледа му. Моят ред е да ти сложа устата си. Мога ли да опитам? Той забрави как да формира думи. Добре ли си? Устата ти е отворена и се взираш в мен по странен начин. Той прочисти гърлото си. Никой, никога не ми е правил това. Тя се усмихна. Никога. Той поклати глава. Пенисът му се втвърди още повече, почти болеше при мисълта, че Кенди Щеолол му прави орален секс. Женските видове не са го правили или поне никога не са правили с него. Може да съм зле в това, но бих искала да опитам. Кат ми даде подробни инструкции. Може ли? Той успя да кимне и заби ногти в дивана, за да стисне възглавниците. Пулсът му се ускори, когато тя отново облиза устни, гледката на розовия език го развълнува още повече. Погледът ти се спусна и тя се наведе напред, като едната й ръка обгърна ствола му. Той наблюдаваше с прехласнато внимание как тя отваря уста и плахо прокарва език по главата на члена му. Той стегна тялото си на място, за да избегне отдръпването на тялото си при усещането. Тогава тя стана по-смела, всъщност го пое в устата си. Беше топло, мокро и тя запечата устни около него. Трябваше да затвори очи, когато удоволствието започна, докато тя се движеше, постепенно вземаше още малко от ствола му и същевременно издърпваше устата си нагоре. От него се откъсна ръмжене. Той се страхуваше, че тя ще спре, но тя не го направи, явно не се притесняваше от звука, който той издаде. Тя стана още по-смела и взе повече от него. Устата й беше раят. Пръстите на краката му се свиха в бутушите. Мамка му, изръмжа той. Кенди се дръпна и очите му се отвориха. Тя го погледна с любопитство. Грешно ли го правя? Той поклати глава. Не. Тя се усмихна. Добре. Той кимна. Толкова е хубаво. Кат каза, да очаквам да се зъбиш и ръмжиш. Тя не каза нищо за псуването. Просто проверявах. Не трябва да преглъщам. Мъжете свършвате много силно и това може да ме задави. Кажи ми, преди да изхвърлиш семето си, аз ще направя това, което тя прави. Какво е това? Просто стисни рамото ми и ще ти покажа. Тя сведе поглед и отвори уста, като го пое отново. Удоволствието премина през него, докато Кенди го измъчваше по възможно най-добрия начин. Опита се просто да му се наслади, но гледайки как тя го поемаше го възбуди твърде много. Тя не можеше да вземе много от него, но използваше ръката си, за да го погали по ствола, докато устата й обработеше горните няколко сантиметра от пениса му. Топките му се стегнаха силно и той се почувства готов да експлодира. Нежно я стисна за рамото, внимавайки да не я насини. Тя отдръпна устата си от члена му, но се наведе точно над него. Езикът й се завъртя около главата. Погледът й се вдигна и тя се втренчи в очите му. Ръката й се плъзна нагоре към устата й, галейки ствола му в тон с нейните облизвания. Той започна да свършва мощно. Кенди отдръпна устата си, но използва дланта на другата си ръка, за да покрие горната част на пениса му, докато продължаваше да го гали. Той отхвърли глава назад и изръмжа името й. Кенди го пусна. Поедах и отвори очи, втренчен в нея. Беше свалил ризата си и с нея избърса ръцете си. Гледаше как тя се съблича от останалите си дрехи. Мой ред е. Тя се ухили, отстъпвайки към спалнята. Ще извадя презервативите. Той се наведе напред, избутвайки бутушите си. Дай ми една минута. Побързай. Искам те толкова много. Липсваше ми днес. Опитваш се да ме отвлечеш от по-ранните ни разногласия. Как се справям? Отлично. Кенди се засмя и се завъртя, затичвайки се в спалнята. Ела да видиш колко ме подмокри това. Той свали бутушите си и се изправи. Изрита панталоните и боксерките, издърпа закопчалките на бронежилетката си, за да я свали. Просто я хвърли на пода, докато преследваше половинката си. Тя вече беше на леглото, когато той влезе. До нея бяха поставени презервативи. Тя разпери крака и изви коленете си нагоре, излагайки сърцевината си. Гледката го накара да забрави за ризата си. Той падна на колене и се хвърли към нея, хвана я за бедрата и дръпна дупето и до ръба на леглото. Избута бедрата и за да ги разтвори по-далеч и ги задържа на място. Той обичаше начина, по който тя миришеше, когато беше възбудена. Свали лицето си, залепи устата си директно върху клитора й. Моето кученце, изстена тя. Той изръмжа в отговор. Той беше нейн, а тя негова. Толкова много я искаше, че го болеше.
Пениса му беше твърд и скован отново, болеше го да бъде вътре в нея. Той не губи време, играйки си нея. Знаеше, че не бива да бъде толкова груб, но стоновете му го подтикнаха. Пръстите й се забиха в косата му, за да го задържат на място. Той спря да се опитва да се сдържа. Кенди издърпа бедрата си, като почти се отдалечи от устата му. Той изръмжа и я прикова по-плътно, без да отстъпва. Тя извика името му, докато се дръпна под него и свърши силно. Той се задъхваше, когато се изправи, пускайки я. Грабна презерватив и с зъби разкъса обвивката. Ръцете му малко трепереха, докато го търкаляше. Кенди беше задъхана, но изведнъж се изтърколи настрани. Той замръзна, притеснен, че може да я нарани, докато тя не пропълзя до центъра на леглото на ръце и колене. Отметна косата си и му се усмихна през рамо. Вземи ме така. Той я последва на леглото. Взимам те с лице към мен, за да бъда по-нежен. Качи ме. Днес научих всякакви неща от жените. Това би трябва да се чувства невероятно. Изглеждаше, че Кенди планираше да го убие, но това беше адски хубав начин. Той се разположи над нея и внимателно влезе в нея отзад. Изпъшка. Тя беше гореща, мокра и стегната, тялото й беше толкова приветливо. Стоне й на удоволствие, който излезе, когато той потъна в нея, му помогна да го успокои, че тя е добре с позицията. Той спусна тялото си над гърба и опря ръце до раменете й, за да я държи под себе си. Отначало люлееше бедрата си, оставяйки й време да се приспособи към него. Кенди обърна глава и я опря в ръката му. Чувствам се толкова добре. Обичам те. Той я обичаше и всичко, свързано с това, че са заедно. Ти си всичко за мен, Кенди. Спри да се сдържаш. Дай ми кучешкия си опит. Той се засмя и спря да се движи. Какво? Така го наричат ало-ало-ало жените. Прави това, което кучетата правят. Дръж ме здраво и ме чукай много бързо. Той наведе глава и я захапа леко по рамото. Притисна я по-плътно под себе си. Кажи ми да спра, ако те нараня. Тревожа се. Обещавам. Той нагласи краката си от нейната външна страна, за да застопори бедрата й, и постави пръстците си точно под краката й, за да не може да се движи много. Неговите зъби леко докосваха кожата й, за да може леко да я целува по рамото й. Затвори очи, фокусирайки се върху половинката си. Чудесно беше да я чука бавно. Откривайки позицията, която тя най-много харесва, съдейки по нейния отговор. Трябваха му само няколко минути, за да бъде сигурен, че е научил как да й угоди. Той направи пауза. Готова ли си? Да. Хироу се блъсна в нея. Бързо, твърдо, безмилостно. Кенди извика и той замръзна. Наранявам ли те? Това е интензивно, но не е болезнено. Така трябва да бъде. Направи го пак. Започна да я чука силно, дълбоко и бързо. Вагиналните й мускули се притискаха около него и задъханите й стонове се усилваха. Една от ръцете й се заби в неговата, но той не обърна внимание на леката болка. Тя не се опитваше да се измъкне от него. Той стисна зъби, искайки да свърши. Колкото по-стегнати ставаха вагиналните й мускули около него, толкова по-трудно му беше да сдържа семето си. Кенди изкрещя името му и той усети връхната й точка. Отхвърли глава назад и позволи освобождаването му да дойде. Воят, който се откъсна от разтворените му устни, беше неочакван, но не му пукаше дали другите го чуват. Той я чувстваше така добре и не можеше да заглуши реакцията си. Глава 12. Кенди се протегна, обичайки, че се събужда, докато лежеше най-вече върху топлото, голо тяло на Хироу. Той бе махнал ризата си в даден момент, тъй като вече не я носеше. Тя вдигна глава, за да се вгледа в лицето му. Мъжът й отвори очи и члена му потрепна към бедрото й, което беше извито над неговото. Как се чувстваш? Хареса ми кучешкият ти опит. Той се засмя. Боли ли те нещо? Бях малко груб. Нямам нито едно оплакване. Тя обичаше да го докосва, прекарвайки ръце по гърдите и корема му. Престани с това, или ще споделим секс отново. Не си вечеряла. Днес жените ме хранеха толкова много, че все още съм сита. Още не е тъмно. Можем да изчакаме малко, освен ако не си гладен. Дори не си спомням да съм заспала. Гушкахме се. Ти направо припадна, след като обърнах и двама ни на една страна. Тя се ухили. Притесни ли се? Не. Оставих бележка на вратата, за да оставят вечерята в кухнята, и им казах, че ще спим. После се качих в леглото при теб. Забравих,
че жените планират да ни донесат храна. Направиха това преди около 20 минути. Тя обърна глава, като за първи път забеляза, че вратата на спалнята е затворена. Не ги чух. Ти спеше дълбоко. Опитаха се да бъдат тихи. Гладен ли си? Умирам от глад. Тя се отдръпна от него и започна да слиза от леглото. Ще ти донеса храна. Той се втурна напред и я хвана за глезена. Остани на място. Ще я взема. Тя се засмя, претърколи се да седне. Все още не съм гладна наистина. Аз ще хапна набързо. Има нещо, което бих искал да направя до вечера с теб. Да ми дадеш отново от кучешкия си опит. Той се засмя. Може би по-късно. Не. Ще излезем. Къде? Изненада е. Каква изненада? Той стана от леглото и отиде до банята, излизайки няколко секунди по-късно с кърпа, увита около кръста си. Хубава. Вярвай ми. Вярвам ти. Ще ти донеса питие. Тя го гледаше как излеза, а след това стана за да използва банята. Той беше седнал на леглото, когато тя излезе. Донесъл бе чиния с храна и използваше горната част на леглото като маса. Кърпата стоеше около кръста му. Искаше и се да я беше махнал. Тя се качи обратно на леглото. Той й подаде хапка. Опитай това. Какво е? Тя се наведе напред, отваряйки уста. Пилешки равиоли в сос Алфредо. Кенди задъвка и кимна. Беше вкусно, но не се изкуши да яде повече. Жените я бяха нахранили с голям обяд и беше изяла немалко бисквитки. Някои от тях и бяха помогнали да довърши чинията, когато Кат не гледаше. Нямаше начин да яде толкова много. Обичаше да гледа как мъжът й се храни. Той довърши цялата чиния и те споделиха содата му, без да докосват тази, която й беше донесъл. Каква е изненадата? Той остави чинията на нощното шкафче и застана, протегнал ръка. Да се ало-ало-ало облечем. Жените са оставили дрехи за теб в хола. Няма да се налага да носиш повече от моето облекло. Те казаха, че ще го направят. Забравих. Тя го остави да й помогне и го последва в банята. Включи душа. Направихме малко онлайн пазаруване днес. Отиваш на уебсайт и избираш неща, а след това те ги изпращат до портите на Хомеланд. По този начин не трябва да излизаме навън, за да пазаруваме с хората. Наясно съм. Притесних се, че може да се наложи да платиш за дрехите, но Кат каза, че това е акаунта на НСО и да не се притесняваме за това. Парите ме объркват. НСО осъди Medical Industries и техните служители, които бяха заловени. Ние също печелим пари, продавайки неща на хората сега. Вече не трябва да разчитаме на правителството, което да ни финансира. Не се притеснявай за парите. Облекло и храна ни се доставят. Всички работим заедно, за да управляваме гладко Хомеланд и резервата. Страшно е във външния свят. Той влезе в душ кабината и я дръпна, затваряйки стъклената врата. Мразя да мисля за всички лоши неща, които биха могли да ти се случат там. Те нямаха представа, че не съм от тях. Виждах го в очите на онези, с които имах работа. Измъквах се от онези, които ме изнервяха и отказах да приема автостоп от тези, които гледаха тялото ми повече, отколкото лицето ми. Говорих и с жените сервитьорки, които работеха на спирките за камиони, където щяха да ме оставят. Те ми помогнаха да намеря мъже, които бяха надеждни. Казаха, че са редовни клиенти и имат семейства. Той я обърна под водата и тя се отпусна, докато той поставяше сапунените си ръце върху тялото й, масажирайки я, докато я миеше. Харесва ми. Обичам да те докосвам. Ще те измия, когато приключиш. Той се засмя. Не, няма. В противен случай никога няма да излезем от тук и е почти здрач. Казах ти. Имам изненада за теб. След това той изми косата й. Най-накрая тя се обърна, когато той свърши. Кенди спусна брадичка. Възбуден си. Винаги ще съм възбуден, когато те докосвам и ти си гола пред мен. Игнорирай това. Аз това правя. Не мога. Той отново се засмя и протегна ръка, като бутна вратата на душа. Вън. Изсуши се и отиди да се облечеш. Сложих ти дрехите на масичката за кафе. Намери си нещо удобно. Може би тънки, меки панталони и риза с къс ръкав. Днес навън е топло. Тя протестира, но той нежно я изведе от душ кабината. Затвори вратата между тях и обърна гръб, за да измие собственото си тяло. Кенди се нацупи, но грабна кърпа от стената и изпълни инструкциите му.
Остави го и намери дрехите, които жените бяха донесли. Някои от подаръците бяха преминали през нещата си, за да й дарят няколко туалета. Тя избра светло-сив чифт панталони и тъмно-сине риза. Освен това бяха й оставили няколко чифта обувки, за да ги пробва. Избра си черен чифт платни гуменки. Тя занесе останалите дрехи в спалнята и ги сложи върху скрина. Хиро излезе от банята и спря да търка косата си с кърпа. Той се усмихна. Изглеждаш перфектно. Погледът ти се плъзна по тялото му. И ти. Спри да ме гледаш така. Излизаме. Не е нужно. Напротив. Днес помислих за нещо и се уговорих. Сега изчакай в другата стая. Ти си такъв Конан Даджия. Винаги съм бил. Знам. Тя напусна спалнята, за да го изчака. Той излезе облечен с избелели дънки, сив потник и чифт обувки, подобни на нейните. Протегна ръка. Хайде. Беше развълнувана. Те излязоха ръка за ръка от апартамента си и се качиха с асансьора до приземния етаж. Той махна на мъжете, по край които минаха в хола, а тя им се усмихна. Изведе я навън. Слънцето беше ниско в небето. Заобиколи количките и просто тръгна по тротуара. Хиро я заведе в една от сградите. Много видове бяха вътре и музиката свиреше. Тя се ухили. Какво е това място? Барът. Трябваше да повиши тон. Ние се мотаем тук, ядем, танцуваме и общуваме. Ще танцуваш ли? Той се ухили. Може би, но първо ще имаме торта за рожден ден. Обадих се днес и се уверих, че ще получат торта от моркови само за теб. Това е за всички рождени дни, които си пропуснала. Кенди го прегърна и горещите сълзи я заслепиха. Нямаше значение, защото никой не можеше да я види с лице, притиснато до ризата му. Той си бе спомнил. Хиро я държеше здраво, наведе глава и сложи устни до ухото й. Не е точно партито, което пропусна преди да те вземат, но това е най-доброто, което можех да направя, Кенди. Тя се опита да се овладее, но и беше трудно. Шестият и рожден ден наближаваше преди онази ужасна нощ, когато майка й беше убита и светът й се промени завинаги. Тя му разказа всичко за това как се е радвала да играе с приятелите си и да яде моркови на торта. Беше и любимата. Тя никога не бе празнувала рождени дни в Мерикъл или в Лудницата. Обичам те. Той целуна върха на главата й. И аз те обичам. Хайде. Тук имаш приятели и дори има подаръци. Накрая тя се овладя и надникна към него. Жените са знаели. Включих ги. Те не казаха нито дума. Беше изненада. Той я прегърна и я завъртя, водейки я до голяма маса отзад. Чакаха поне 10 жени и 6 мъже. Дори бяха и украсили масата и имаше цветни балони. Тя беше трогната, че Джинкс и Торенд бяха там. Кати мъжът, който трябваше да бъде нейн партньор, също бяха там. До голямата торта бяха подредени хубави, опаковани подаръци. Хиро издърпа стола и тя седна, поглеждайки всички щастливи лица около масата. Благодаря ви. Всичко беше по идея на Хиро. Съншайн го посочи. Той го планира с Даркниса и се обади на Кат, а тя ни го прошепна, докато беше заета. Честит рожден ден, Кенди. Повече от нас щяха да дойдат, но те са на служба тази вечер. Днес не ми е рождения ден. Поне не мисля, че е. Няма значение. Хиро седна до нея и се приближи, докато не се докоснаха. Празнуваме, че си вкъщи и нашето обвързване. Това е чудесно. Тя се протегна и избърса сълзите си. Огледа се отново и видя няколко тревожни погледа. Щастлива съм. Точно преди майка ми да бъде убита, щяхме да планираме рождения ми ден. Казах на Хиро всичко за това, когато бяхме млади. Понякога, когато ядях моркови в Мерикъл, се опитвах да му опиша как е направена любимата ми торта от тях. Тя задържа погледа му. Ти си толкова прекрасен, че правиш това за мен. Имаме много време да наваксваме. Това е един от добрите спомени, които ще споделим. Той извърна поглед от нея, за да се намръщи към бялата торта. Все още не вярвам, че тортата от моркови ще бъде вкусна. Тя се засмя. Никога не си ги харесвал, но сладкишът е сладък. Ще бъде ли хрупкава? Той сбръчка носа си. Нека разберем. Съншайн се изправи и започна да реже тортата, слагайки парченца от нея върху цветни хартиени чинии. Тя даде първата на Кенди. Двама мъже пристигнаха на масата, носейки подноси, натоварени с чаши мляко и ги раздадоха. Кенди им се усмихна. Благодаря ви. Ще се присъедините ли към нас?
дежурим, но благодаря, че попита. Един от мъжките й намигна. Честит рожден ден, половинке на Хиро. Тя изчака, докато всички имаха торта пред себе си и отряза парче с вилицата си. Изглеждаше вкусно и миришеше още по-добре. Това разбуди няколко детски спомени и проблясък на усмихнатото лице на майка и изпълни ума й. Кенди. Тя се съсредоточи върху Хиро и му предложи да хапне. Опитай. Той наведе глава, но млъкна. Надявам се, че има вкус, както ти си го спомняш. Най-важната част е да ти харесва. Той отвори уста и прие малката хапка. Задъвка и се усмихна. Тя отряза още едно парче и го пъхна в устата си. Вкусът беше толкова вкусен, колкото си го спомняше. Те се взряха един в друг, забравяйки хората около себе си. Даркнес се облегна на стола и сложи ръката си на гръб на седалката на Кат. Той я погледна и тя се приближи. Какво става? Обади ли се на твоите контакти в ФБР? Все още имам няколко приятели там. Те възложиха случая на Мона Гарза. Тя е упорита, но добра. Никога не съм работила директно с нея, но тя има репутация. Трудно е да си жена в свят, където мъжете преобладават. Това не предвещава нищо добро. Не, това е страхотна новина. Разбивачката на топки е добра. Заложи си задника на това. Тя не иска да целува задници. Няма да има нищо против да прави вълни, независимо колко дълбоко трябва да копае за информация. Също така научих, че има две кучета. И какво? Тя обича животните. Той се намръщи и присви очи към нея. Това трябва ли да е шега? Това означава, че ако някой от онези добри момчета не харесва видовете, тя ще бъде силно обидена, ако й кажат нещо, както шефът ми направи с мен. Той смяташе, че жените биха могли да се наведат и да бъдат чукани от кучетата си, ако искат да се чукат с един вид. Представи си колко добре мина това при мен. Тя ще иска да ги прецака, както аз направих с Мейсън. Това означава, че тя ще преобърне всеки един камък, за да търси доказателства, подкрепящи всичко казано от Кенди. Той се ухили. Вече си почитател на котките. Схвана го правилно. Той стана сериозен. Някаква информация за протичането на разследването. Тя поклати глава, гледайки как Кенди и Хиро ядат тортата си и флиртуват помежду си. Сърцето й се радваше за двойката. Издържали са адски много неща и са заслужили да бъдат щастливи. Гарза не е бъбрива и не е споделила нищо, което да създаде слухове. Знам, че тя прекарва екстра часове и ядосва хората, като изпраща агенти на места, където те не искат да отидат. Сигурена съм, че психиатричната болница е била голяма веселба за агентите. Сарказъм. Сигурността в лудниците обикновено е гадна, а лекарите са криви в повечето случаи. Ти седиш срещу бюрата им, докато те оценяват, сякаш си един от техните пациенти. Мразят да грешат. Веднъж трябваше да разпитам един, който ме обвини, че искам да бъда мъж. Защо питаш? Не си. В теб няма нищо мъжко. Той е бил идиот. Това беше тя и аз съм съгласена с теб. Защото започнах да играя грубо с нея. Кучката се разплака. Звучиш толкова гордо. Тя казваше, че моят престъпник е луд, но той се преструваше. Знаех това и тя би трябвало да го знае. Тя се напука като яйце. Той беше добре изглеждащо богато момче, което флиртуваше с нея и тя си падна по куката, въжето и гробокопача. Описах точно какво е направил с другите жени, които той е измамил със своя глупав чар, и показах снимки на жертвите. Казах и, че ако той я излъже, че е модел на бельо, какви са шансовете му да е сериозен с нея. Имам самочувствие, хайде все пак. Разчитах на нея да мисли по същия начин. Тя отстъпи. Обичам колко си търда и обичам тялото ти. Имаш извивки. Сладкодумец. Гарза идва утре сутринта в 10, за да даде актуализация на НСО. Знам, че тя поиска да говори с Кенди. Ще се съгласи ли тя? Той свира мене. Хиро трябваше да я попита, но така или иначе не е казал на сигурността. Той не беше запален по тази идея. Кат хвърли поглед към двойката. Сега не е моментът да ги питаме. Ще го попитам, когато остане за момент сам. Ще отменя курса си и ще бъда там. Ще опека Гарза като сьомга, за да се уверя, че е проверила всичко както трябва, за да се почувствам удовлетворена. Той се засмя. Не можеш да готвиш. И ти не си много по-добър в кухнята. Ето защо ядем тук толкова много.
Това не беше оплакване. Той се пресегна и плъзна ръка между бедрата й. Повече ме интересуват другите ти умения. Тя го хвана за ръката. Дразниш ме. Задръж тази мисъл, докато Кенди отвори подаръците си и се приберем у дома. Липсва ли ти работата, Кат? Тя поклати глава. Не. Имаше твърде много глупава политика. Значката беше страхотна. Тя се ухили. Това караше хората да се потят, когато им я показвах. Ченгетата просто плашат хората. ФБР ги ужасява. Той се засмя. Ще ти взема значка. Всичко е наред. Хванах те. Ти си къде по-добър в това да ми създаваш тръпка. Хиро гледаше как Кенди отваря нов подарък. Чистата радост на лицето и го увери, че бе постъпил правилно, като накара приятелите му да й организират изненадващо парти. Те бяха взели някои от артикулите от онлайн магазина на новите видове за нея. Бяха и дадени дрехи от НСО, хубава чанта за да носи нещата си и няколко от очарователните препарирани животни, облечени в тениски на НСО, на които се радваха човешките деца. Той извади подаръка от джоба си, благодарен, че един от мъжете от работната група бе отишъл за него до магазина край Хомеланд. Шейн му беше изпратил текстови съобщения с десетки снимки, докато намери перфектния. Триша му беше помогнала, като му каза правилния размер, който трябваше да избере, когато тя беше прегледала Кенди по-рано тази сутрин, преди той да я остави в женското общежитие, за да започне смяната си. Кенди. Тя се обърна към него. Да. Беше нервен, никога не бе вярвал, че ще направи нещо подобно. Той се плъзна от стола си и застана на едно коляно. Подари подаръка й, като обърна стола и към него, когато тя го прие. Тя го погледна, а после и него. Защо си там? Отвори го. Музиката замря и барът стана много тих. Той го очакваше, но тя не. Оглеждайки се, тя се изчерви малко. Всички ни гледат. Знам. Те са любопитни. Отвори го. Ръцете й трепереха, когато късаше опаковката. Черната кутия почти падна от скута й, но той я грабна от нея и я отвори, като извади съдържанието й. Хиро ли го подаде? Жените носят годежен пръстен, а мъжете молят жените да се омъжат за тях. Ти си вид, но не искам да се отказваш от наследството си по кръв. Трябва да имаш най-доброто от двата свята, Кенди. Ти си моята половинка, но също така бих искал да станеш моя съпруга. Ще се омъжиш ли за мен? Сълзи се разляха по бузите й, но тя се усмихна и кимна. Той се поколеба, забравяйки на коя ръка трябваше да сложи пръстенът. Вляво от нея, прошепна Кат достатъчно силно, за да може слухът му да го долови, но не и Кенди. Онзи до кутрето й. Той хвана пръстена и го постави върху безимения ти пръст. Прилепна плътно около кокълчето, но лесно се побра на пръста й. Хиро задържа погледа й. Ще се оженим следващата седмица. Направих уговорки. Тя се плъзна от стола и седна на скута му. Той се облегна, задържайки я, докато тя стискаше лицето му с две ръце. Обичам те толкова много. Благодаря ти за това. Благодаря ти, че оцеля и се върна при мен. Той се бореше с собствените си сълзи. Никога няма да те пусна. Не можеш да се отървеш от мен. Хиро се засмя и не му пукаше дали всички гледат как целува половинката си. Из стаята прозвучаха бурни аплодисменти и подвиквания. Той се дръпна и се ухили. Следващото ти парти ще бъде трудно, ако планирам да го направя по-добро от това. Тя се наведе и сложи устни до ухото му. Можеш да опиташ да имаш бебе с мен. Той я прегърна силно, държейки я. Кимна. Когато е безопасно. Помогна и да слезе от скута му и се изправи. Приятелите им се събраха около тях, споделяйки прегръдки и поздравления. Кенди показа на жените пръстена си и се отдалечи от него, за да говори с видовете, които още не беше срещала. Даркнес пристъпи до него. Браво на теб! Джинкс дойде и застана от другата му страна. Беше ясно, че ще каже да. Тази жена те обича. Хиро кимна. Тя е моя. Това беше само за да знае, че я приемам. Всичко от нея. Винаги се е чувствала по-малка заради човешката си кръв. Толкова се опитваше да расте, за да стане по-силна, сякаш беше вид. Мразя да го повдигам сега, но тя ще бъде ли на срещата с ФБР сутринта? Даркнес спря. Кат ще бъде там. Тя иска да говори с хората и да разкаже историята си. Мразеше да признае това. Това би поставило Кенди в стаята с агенти на ФБР. Не мога да бъда там, но ще съм близо.
Ще изпусна нервите си, ако я разстроят. Дарк не скимна. Кат няма да им позволи да я малтретират устно. Съпругата ми има нрав и уста. Ще се тревожа повече за това агентите на ФБР да си тръгнат с сълзи. Бих искал кръвта им, ако се държат така, сякаш Кенди им казва лъжи, призна Хирол. Наистина се надява да й повярват. Просто не искам тя да бъде разочарована. Преживяла е твърде много от това през живота си. Тя е силна жена. Джинкс се ухили. Знам го. Просто искам да я защитя. Дарк не скимна. Разбирам, Хирол. Половинките са всичко, но трябва да й позволиш да взема сама решение и просто да бъдеш там, когато има нужда от теб. Глава 13. Ало, Кенди изправи рамене и заключи погледите си с Бриз. По-високата жена не изглеждаше щастлива. Следващите й думи го доказаха. Наистина ли искаш да направиш това? Някои от тези хора с авторитетни работни места са чисти задници. И преди съм участвала в някои срещи между нас и ФБР. Отнасят се с нас, сякаш сме деца. Те могат да бъдат груби, надути и да се държат така, сякаш лъжим. Ще ти кажа същото, което казах на Хирол. Трябва да направя това. Искам да направя това. Прекарах години в желание някой да чуе какво имам да кажа. Заведи ме там. Хирол изглеждаше ядосен, когато каза, че все пак ще дойде с теб. Защо не му позволи да дойде? Видя ли колко е стресиран? Кенди се намръщи. Страхувах се, че ще нападне някого. Не съм толкова крехка, колкото той вярва. Той иска да те защити. Ние всички искаме това. Искаме да се излекуваш от това, което си преживяла. Тогава ме пусни в тази конферентна зала. Бриз кимна. Добре, Кенди. Тя отвори вратата, но после изръмжа, когато друга жена вид вече стоеше в стаята, облегната на стена. Какво правиш тук, Кит? Жената от котешкия вид се отблъсна от стената и сложи ръце на бедрата си. Погледът ѝ се спря на Кенди и веждите ѝ се повдигнаха. Тя е нежна. Не е времето или мястото да бъдем груби. Бриз дръпна палеца си. Вън. Хората трябва да пристигнат след няколко минути. Те са преминали през охраната сега, за да говорят с половинката на Хирол. Ето защо съм тук. Бриз се намръщи. Какво? Хирол ми е приятел и не искам никой да разстройва половинката му. Аз съм далеч по-зла от мъжа, назначен да ти помогне да контролираш тази ситуация. Казах му да се изгуби и заех мястото му. Аз съм твоята подкрепа. Ще маркираме тези човешки мъже. Бриз отвори уста, след което я затвори. Тя се засмя накрая. Работи върху думите си. Това не са правилните. Звучи така, сякаш ще споделяме секс с тях едновременно и след това ще си ги разменяме. Кит повдигна с отвращение горната си устна и изсъска. Аха, точно. Бриз извади стол и посочи на Кенди къде трябва да седне. Не забравяй, че те вероятно ще отправят заплахи, но не могат да ти направят нищо. Това ще са просто безсмислени думи за сплашване. Всичко ще спре в момента, в който се изправиш и си тръгнеш. Можеш да го направиш по всяко време. Тя посочи Кит. Ще ти позволя да останеш, но се дръж прилично поне веднъж. Не влошавай ситуацията. Позволи ми да поема ръководството. Кит наклони глава. Благодаря ти. Кенди седна и жените от видовете застанаха от двете й страни, точно зад стола. Тя се чувстваше в безопасност. Вратата на стаята се отвори и влезе двойка. Мъжа носеше костюм. Жената носеше втелена пола, яка и риза с копчета. Мъжките видове, които ги бяха придружили, посочиха столовете срещу Кенди. Хората седнаха и се втренчиха в нея. Кенди не изпитваше страх. Тя се опита да прецени кой от двамата е техният лидер. Първо заговори човешката жена. Тя отвори дебел файл и извади снимка, хвърляйки я на масата. Кенди я погледна и вдигна поглед, без да я докосва. Аз съм агент Мона Гарза. Познавате ли тази жена? Това е Пенни Пес. Кенди не трябваше да я гледа отново. Убихте ли я? Кенди кимна. Тя планираше първо да ме убие. Каза, че баща ми е умрял и вече няма да й плаща, за да ме държи заключена. Каза на санитарите, че ме води в друга болница, но това беше лъжа. Тя се дръпна далеч от пътя с колата си, вярвайки, че все още съм другирана на задната седалка. Отвори задната врата, за да ме извади от колата, за да сложа край на живота ми и аз взех ножа от нея. Бихме се и аз спечелих. Жената взе снимката и затвори папката.
Бяхме информирани от НСО за случилото се, когато ни поканиха да се срещнем с тях. Разгледах досието, което полицията имаше за разследването на убийството, след като тялото беше открито. Двамата санитари и пазачът на портата заявиха, че доктор Пес планира да ви заведе в друга болница. Тя е намекнала, че ще чакат да ви приемат като пациент. Жената направи пауза. Полицията не успяха да проверят това. Накарах нашите агенти да го направят. Свързахме се с всяка болница в радиус от 300 мили. Знаете ли какво откриха? Тя не чакаше отговор. Не са ви очаквали в никоя от тях. Това е така, защото лекарката е планирала да убие нашата жена, изръмжа Кит. И двамата агенти се размърдаха по местата си, наблюдавайки Кит. Брис се прокашля. Това е било при самозащита. Щеше да намериш тялото на нашата жена, ако не беше убила лекаря. Агент Гарза погледна Кенди. Защо не отиде в полицията, след като се случи? Вие сте човек. Трябваше да убие един от вашите. Говорех истината години наред, докато бях затворена, но никой не ми повярва. Не бях готова да рискувам. Хората всеки път отказваха да ми помогнат. Знаех, че трябва да стигна до Хомеланд. Разбирам. Говорихме задълбочено с персонала, в който сте били държана, извадихме вашите медицински досиета и дори финансовите данни за вашата грижа. Гарза млъкна, погледът и огледа Кенди. Исках лично да ви кажа, че съжалявам за това, което е трябвало да преживеете. Кенди не беше очаквала това. Имахме четирима консултанти, които преминаха през всички документи и замириса до небето. Вашите права като пациент са били нарушавани ежедневно. Някои от лекарствата, с които са ви били, са били противопоказни на медицинската диагноза, поставена от доктор Пес. Само някой наред би направил това, което е направено на вас. Проследихме финансите извън страната по сметка, която принадлежи на човек, който е починал преди повече от 20 години. Била е отворена седмици след нахлуването в първото съоръжение на Medical Industries. Разкрихме и случая с убийствата, когато сте били дете. Били сте свидетел на убийството на майка си и съседа ви? Кенди кимна. Силни експлозии ме събудиха. Не мога да ви кажа колко, но имаше много. В коридора беше тъмно и исках да отида при майка ми. Страхувах се от силните звуци. Майка ми и господин Купър от съседната къща бяха голи и окървавени на леглото. До тях лежеше пистолет. Знаех какво е, защото баща ми го притежаваше. Научиха ме никога да не го пипам. Държеше го в кабинета си долу. Чух стъпки, затова се скрих зад вратата на спалнята. Баща ми влезе с нож и започна да ги намушква. Изваждаше нещо от телата и ми го прибираше в джоба на якето си. Беше донесъл бутилки от бара от долния етаж. Той ги отвори, изля ги над леглото и запали огън. Това ме изплаши достатъчно, за да ме накара да се раздвижа. Исках да бягам, но замръзнах, когато той се обърна и ме погледна. Баща ми ме заведе в Medical и ме остави там. Преместиха ме оттам в болницата, когато бях на 16. Защо? Кенди погледна Бриз за помощ. Тя не искаше да обяснява какво се е случило този ден с котката и бурната реакция на Хирол. Защото Medical бяха задници, изръмжа Кит. Те не ни информираха защо са ни малтретирали, нито са ни дали мнение по въпроса. Понякога ни изпращаха на различни места. Какъв въпрос е това? Агент Гарза вдигна поглед към Кит. Просто ми е любопитно, защото не разбирам защо Кристофър Чазел си е направил труда да я поддържа жива. Той е накарал да се премести оттам и платил да се грижат за нея някъде другаде. Съмнявам се, че е трябвало да направи това в Medical. Виждате ли къде отивам с това? Вратата зад тях се отвори и Кат се вгледа натам. Тя носеше черни панталони, риза с копчета, прибрана в панталона и бе закопчала значка на катарамата на колана си. Тя отиде до един от столовете отстрани на масата и седна. Аз съм Катрина Пъркинс, бивш агент на ФБР. Гарза се намръщи. Спомням си, че те видях наоколо. Знам коя си. Кат откопчи значката си и я сложи на масата. Тя я почука с пръст. Сега съм част от работната група на НСО. Наблюдавах от съседната стая, за да усетя какво целите. Агент Гарза вдигна поглед към камерата, а след това отново към Кат. Нямам никаква цел, Пъркинс. Душите. Как, по дяволите, Кенди би могла да знае какви са мотивите на този кучи син. Той не е бил баща на годината и не е водил сърдечни разговори с нея.
Може би е решил да тегли черта, за да убие собствената си плът и кръв. Може да е изпитвал някаква вина за скапаното нещо, което бе направил, когато я и затворил в Мерикъл през всичките тези години. Трябва да го питате за мотивите му, но той е мъртъв. Това е все едно да попитате жертвата коя е била, защо престъпникът я избрал. Давай нататък. Агент Гарза стисна устни, но насочи поглед към Кенди. Пенни Пести каза, че Кристофър Чазел е умрял, нали? Прегледах записите, които са ти дадени. Кат се наведе напред. Знаете отговора на това. Тя даде подробности за това какво е казала доктор Пес в кабинета й, преди да се опита да я убие. Да ви извадя ли копия от него и да преиграя тази част от касетата, за да можете да я видите и чуете дума по дума? Агент Гарза яростно погледна Кат. Знаете, че това е процедура. Влязохте тук с съчувствие и добри думи, но търсите нещо, което да я закове. Не го оценявам. Мислите, че не знам танцовите стъпки? Кат се усмихна. Нека да спрем с глупостите, Гарза. Вероятно получавате натиск от някой шеф, който не е бил в акция, откакто Клинтън е на поста. Те не обичат промяната и не се чувстват комфортно с НСО. Ченгетата сложиха снимките и по всички новини и са съобщавали, че тя е убиец, който е избягал от лудницата. Обвиниха я, защото бяха твърде мързеливи, за да разследват фактите под повърхността. Това означава, че обществеността е изпаднала в паника. Тя беше забелязана в колко? 4 щата? 3. Кат свира мене. 3. Тогава беше изнесено, че тя е тук, и някои громогласни идиоти започнаха да пишат за това как не се приемат хладнокръвни убийци. Имам компютър и достъп до интернет. Те разбъркаха лайната. Задника на шефът ти е бил сдъвкан, което означава, че той е засилил теб да го покриеш. До сега казах ли нещо, което не е вярно? Не. Кат посочи към Кенди. Тя е жертва. Точка. Тя е била на 5 години, когато е осъзнала, че баща е бил Лайно, който е убил майка й. Каза, че си видяла досието за убийствата. Кой гарантира неговото алиби по време на убийствата? Неговият ръководител в Medical Industries. Ето имаш връзката за това как и защо я е държал там. Умна си, Гарза. Направила си своето проучване на Medical Industries веднага след като ви е било възложено това дело. И двете знаем, че са имали нулев морал заради прецаканите експерименти, които са правили. Искаш да бъда на едно ниво с теб. Искали са да видят дали едно дете от видовете ще убие човек. Тя е била експеримент. Получиха отговора си. Видовете не убиват деца. Тя е израснала в тази дупка, докато вече не са имали никаква полза от нея. Чазел я е изпратил в нов ад и той вероятно е платил, за да остане жива, защото... Кой по дяволите знае? Вземете експерт да му направи профил и го изучете, за да разберете. Кенди уби пес, за да може да продължи да диша. Ти го знаеш. Аз го знам. По дяволите, шефът ти също би го знаел, ако спре да играе политик достатъчно дълго, за да му пука за това, което наистина се е случило, вместо да се опитва да печели точки пред когото и да се опитва да впечатли. Кат пое дълбоко въздух и го издиша. Бях в твоето положение. Ето защо сега работя за НСО. Направих избор да постъпя правилно заради натиска, който получих от шефа си. Освен това няма да отрека, че ползите тук са много по-добри. Кенди не е опасна. Тя е оцеляла. Следвайте фактите и постъпете правилно. Това няма да ви направи популярни, но ще ви помогне да спите по-добре през нощта. Проследяваме финансите в болницата. Това ще отнеме време, но акаунтът, свързан с плащанията, където беше държана Кенди, ни помогна да разберем къде може би е живял Кристофър Чазел. Ще се уверим, че информацията е вярна и дали той всъщност е починал. Гарза погледна Кенди. Ако не е, ще преместим Рая Яда, за да го върнем тук, за да бъде съден за това, което е направил на вас, жертвите на Мерикъл и за двойното убийство, което е извършил. Тя написа нещо на папката и се загледа в Кенди. Бихте ли свидетелствали срещу него в съда? Кенди кимна. Бих искала да знам дали Пенни ме е излъгала за смъртта му. Искам той да плати за това, което е направил. Гарза погледна Кат. Опитвам се да постъпя правилно, Пъркинс. Вярвате или не, аз не си играех с нея. Чувствам се зле. Всичко, което научих, обосновава казаното от нея. Тя погледна партньора си. И двамата с Кетер сме съгласни по този въпрос. Просто се опитвам да пресека всички точки и линии. В
В противен случай шефът ми ще вдигне ада и ще го постави под съмнение. Той е известен с преназначаването на агенти, ако те не подават доклади, които харесва, измърмори мъжът. Кат се намръщи. Йоргинсън. Мислех, че се е пенсионирал. Мъжът агент изсумтя. Той промени решението си. Отново. Мамка му. Той е задник. Кат се облегна назад и се отпусна на стола си. Нека да бъдем от един отбор. Какво ще кажете за това? Какво мога да направя, за да помогна това да сработи? Гарза се усмихна. Чух, че си кучка, Пъркинс. Но не си толкова зле. Кетер хвърли поглед към камерата. Можете ли да изтриете нещо от това и да го накарате да изчезне? Кат кимна и вдигна ръка, като направи движение. Спряха да записват. Само не се огледа или има достъп до него. Какво искаш да кажеш неофициално? Гарза затвори папката и се изправи. Изисквайте копия на всички доказателства, които събрахме. Джастис Норт може да го направи. Няма начин някой да види какво сме придобили и все още да смята, че трябва да бъдат повдигнати обвинения за смъртта на Пес, или да се съмнява защо не се заявява, че тя е една от вашите. Гарза погледна Кенди. Съжалявам за всичко, което преживяхте. Иска ми се да мога да арестувам част от персонала в тази болница за това. За съжаление не е престъпление да бъдеш идиот. Тя погледна Кат. Бих ги съдила за глупостите им. Не се има адвокати. Използвайте ги, за да получите малко възвръщаемост за нея. Тя го заслужава. Агентите си тръгнаха и Кенди погледна Кат. Сега всичко наред ли е? Тя се усмихна. Всичко е наред. Кит изръмжа. Това не беше наситено с събития. Брис изсумтя. Надяваше се на юмручен бой ли? Може би. Кит се завъртя. Махам се от тук. Днес ми е почивен ден. Кенди се изправи и хвърли поглед към двете жени. Благодаря ви. Иди да намериш мъжа си. Брис се отдръпна и взе значката. Откъде взе това, Кат? Трей Робъртс се мотаеше в охраната. Казах му, че искам да го взема назаем и защо. Тя се ухили. Той не се поколеба. Ще му го върна. Брис го сложи в джоба си. Добра работа. Мразя глупостите. Надявах се Гарза да почувства същото. Кат мина по край Кенди и протегна ръка, стискайки ръката й. Справи се чудесно. Ще отида да говоря с Джастис Норд за подръпването на някои конци за достъп до всичко, което ФБР има. Кенди излезе от конферентната зала и се насочи към мястото, където за последно бе видяла Хирол. Забеляза го да крачи пред двойните врати, водещи към сградата, недалеч от мястото, където беше паркирал количката. Той спря веднага, щом я видя. Тя се усмихна и той затвори очи. Кенди беше добре. Хирол се опита да освободи част от безпокойството си. Нежните й ръце хванаха неговите и той я погледна надолу. Те изслушаха ли те? Те го направиха и ми повярваха. Как се чувстваш? Тя сякаш се замисли за момент. Добре. Те изобщо ли не те разстроиха? Не. Бяха предимно добронамерени. Кат и водещият агент си размениха няколко остри думи, но се справиха. Тя каза, че всичко е добре. Те не биха могли да ти направят нищо. Знам. Доктор Триша ми се обади. Получила е резултатите от последните ти тестове. Той се усмихна. Добре си. Тя иска да поговорим с нас за твоето хранене. Каза, че не мога да те храня с нездравословни неща, за да напълнеш. Имаш ли време преди смяната си? В противен случай бих могла и да помоля някой друг да ме заведе. Смених си смяната. Не бях готов да те оставя сама, ако интервюто се обърка. Това е толкова мило от твоя страна. Ти си моята половинка. Ти си моят приоритет. Винаги ще си на първо място. В такъв случай можем ли да отидем да видим доктор Триша по-късно? Бих искал да ме заведеш у дома. Разстроена си. Гневът се надигна в него. Кой те разстрои? Какво казаха? Тя се издигна на пръстите си и се облегна на него. Искам кучешката поза. Трябва да празнуваме. Той я обгърна с ръце и нравът му избледня толкова бързо, колкото бързо се появи, превръщайки се в изумление. Ти си много лоша. Аз съм. Ще те оставя да ме гаделичкаш, ако сме голи. Той я пусна и стисна ръката си. Да тръгваме. Смехът и го зарадва. Епилог. 2 месеца по-късно. Ало. Хирол влезе в апартамента си и натисна ключа на светлината. Нищо не се случи.
От далечния ъгъл на стаята прозвуча кикот. Той изръмжа ниско и затвори вратата след себе си. Какво правиш, Кенди? Чакам да се прибереш. Помниш ли, че играехме на криеница? Той стисна през рамките на бронежилетката си, разкъсвайки ги. Разбира се. Как е зрението ти на тази светлина? Не е толкова тъмно, колкото беше в нашата килия. Той я забеляза близо до вратата на спалнята. Тя беше просто по-тъмна сянка в стаята. Извади бронежилетката и я пусна. След това свали коланът и оръжието си. Искаш да играеш? Винаги искам да играя с теб. Тук имаме повече място, отколкото преди в Мерикъл. Можеш ли да ме видиш? Опитах се да покрия всички прозорци, но тук все още е по-светло, отколкото исках. Какво получавам, ако те хвана? Той се наведе и свали ботушите си. Какво искаш? Теб гола. Не е честно. Той се изправи. Защо не? Вече съм без дрехи. Той тихо изръмжа. Вдиша и усети аромата на нейната възбуда. Това веднага го възбуди и него. Какво правише, докато ме няма, моя Кенди? Мислех си за теб, моето кученце. Тя пристъпи пред отворената врата на спалнята. Ела ме хвани. Тя се скри в спалнята. Той я последва, внимавайки да не удари коленете си в масичката за кафе. Влезе в спалнята и се огледа. Покрила бе по-малкият прозорец на спалнята по-добре, оставяйки го без достатъчно светлина, за да вижда толкова добре, колкото беше в хола. Той подуши въздуха, проследявайки я по аромат. Тя беше близо до леглото. Не е честно, прошепна тя. Кой каза, че трябва да бъда? Гола си. Той я хвана бързо, изкикоти се и я вдигна на ръце. Не трябва да използваш сетивата си срещу мен, когато нямам същите. Помниш ли? Преди носеше дрехи. Нещата се променят. Никога преди не съм искал да те хвана толкова много. Той седна на леглото с нея в скута си. Ръцете му се разхождаха по тялото и той обхвана една от бузите й. Нежно я стисна. Обичам да те чувствам. Харесваш моите извивки. Другата му ръка погали нейния мек, топъл стомах. Да така е. Тя се обърна в него и обви ръце около врата му. Мога ли да изхвърля презервативите? Триша каза, че съм здрава. С няколко килограма съм над това, което тя искаше да напълнея. Искаш да опитаме за бебе сега? Да. Тя докосна с устата брадичката му и прошепна в ухото му. Ние компенсираме загубеното време. Може да не се случи веднага. Знам. Чух какво каза Триша. Тя не искаше да бъдем разочаровани, ако не забременее от първия опит. Ще включа светлината. Искам да те видя. Тя беше тази, която се наведе към нощното шкафче и включи лампата. Той примигна, за да коригира зрението си, и се ухили. Изучи своя Кенди. Сега тя имаше здравословно сияние и вече не изглеждаше така, както при първата й среща с него. Тя беше още по-красива. От теб оставам без дъх. Винаги казваш това, когато съм гола. Казвам го и когато си облечена. Той се втренчи в очите й. Това е така, защото искам да те оближа веднага и да бъда вътре в теб, когато започнеш да стенеш името ми. Тя се усмихна и потърси долната част на ризата му, дърпайки я, за да я извади от колана на панталона му. Да я ла-ла-ла-ла махнем от теб. Той се облегна назад, за да й помогне и тя бутна ризата нагоре. Вдигна ръце и я свали като я хвърли на килима. Хиро падна назад на леглото и наблюдаваше как Кенди прекрачи бедрата му, пъргавите й пръсти отваряха предната част на панталона му. Той обичаше да я гледа, да я наблюдава. Тя вдигна поглед и направи пауза, леко накланяйки глава. Какво? Просто съм щастлив. Ще бъдеш по-щастлив, ако спреш да лежиш там и ми помогнеш да сваля тези панталони от теб. Той протегна ръка и обви ръце около бедрата й. Трябва да ти кажа нещо. Какво има? Веднъж ти казах, че ти си моята слабост. Сгреших. Ти си моята сила. Тя се наведе над него, опирайки ръце в горната част на гърдите му. Не е нужно да казваш това. Напротив. По това време се страхувах. Погрешно разбрах как се чувствам към теб, че те приех като моя слабост. Ти си всичко за мен и аз само едва съществувах след като те загубих, но всъщност не бях жив, докато не ме намери отново. Благодаря ти. Ще ме разплачеш. Сълзи напълниха очите й. Но това са щастливи сълзи. Искам да знаеш как се чувствам. Знам всеки път, когато ме погледнеш и докоснеш.
Той се претърколи, приковавайки я под себе си. Събори тялото й, целуна устните й, гърлото й подразни гърдите й с уста си. Тя изстена и разтвори бедра. Той повдигна бедрата си, за да свали панталона си. Пръстите й се забиха в косата му, избутвайки ги по-надолу. Той се засмя. Някой е нетърпелив. Мислех, че искаш да играеш. Обичам да споделяме секс. Ще трябваше да работя повече, ако не беше така. Той изрита панталоните и боксерките си, накрая се освободи от цялото си облекло. Стигна до сърцевината и стисна бедрата й, за да ги държи отворени. Тя имаше навика да се опитва да ги затвори точно преди да достигне връхната си точка. Той изръмжа, когато усети нейния аромат на нужда, пениса му беше твърд и го болеше, за да бъде вътре в жена си. Той се заигра с нейния клитор. Тя обичаше езика му, но също така и харесваше, когато той използваше долните си зъби, за да подрасква леко пъпката й. Нейните стенания изпълниха стаята и той освободи едното й бедро, като автоматично посегна към кутията с презервативи на нощното шкафче, която винаги държеше в готовност. Пръстите му ги докоснаха, но след това той си спомни, че вече не планират да ги използват. Идеята за нищо между тях и възможността да влезе вътре в нея така го подлуди малко. Той я повдигна и я хвана за бедрата, като я обърна. Отиди до средата на леглото, изръмжа той. Тя не се поколеба, заставайки на ръце и колене пред него. Той я последва и сложи краката си от външната страна на нейните, използвайки пръстците си, за да подпре краката й. Той беше развълнуван и знаеше, че тя е близо до оргазма си. Той също беше така. По-късно щеше да й се реваншира, като отдели време да прави любов с нея. Те можеха да прекарват часове в докосване и целувки. Той се пресегна и хвана бедрото и с едната си ръка, използвайки другата, за да насочи главата на члена си към отвора й. Натисна срещу нея като се потъркваше и я закачаше, преди да влезе. Тя беше мокра и готова за него. И двамата изстенаха, когато той се бутна напред и влезе в нея. Той пусна ствола на члена си и се спусна по гърба й, използвайки едната си ръка, за да поддържа горната част на тялото си и я обгърна, плъзгайки дланта си по-надолу, докато пръстите му се докоснаха до клитора й. Моето кученце, изстена Кенди. Моята Кенди, изръмжа той. Движеше, вземайки я бързо и силно, докато притискаше клитора й, така че всяко задвижване на ханша й разтриваше чувствителната й пъпка. Нейните насечени викове и стенания му подсказваха колко много тя се радваше да бъде обладана от него. Той обичаше да бъде вътре в нея. Нямаше нещо по-правилно от това да бъде вътре в нея. Потта се плъзна по телата им, докато страстта им ги изгаряше, докато тя достигна кулминацията си, с номера му на устните си. Не му пукаше, че понякога тя забравяше да използва името му. Можеше да го нарича както си иска, тъй като той беше нейни, тя беше негова. Той се вряза в нея за последен път, вагиналните й мускули го дояха, когато семето му избухна и я изпълни. Той се изви и хвърли и двамата им настрани, за да не смаже малкото й тяло със своето. Сви се около нея плътно, докато постепенно слизаше от върха да прави любов със своята половинка. Вдигна глава и сложи бузата си до нейната. Дръпна пръсти от свръхчувствителния й клитор и сложи ръка върху корема й. Може да не забременееш с първия опит, но наистина ще ми хареса да опитваме. Тя се засмя и ръцете и стиснаха ръцете му там, където я обгърнаха. Аз също. Няма да ми липсват презервативите. Без тях е много по-добре. Съгласна съм. Чувствам те още по-добре. Не мислех, че това е възможно. Той затвори очи, просто я държеше, докато си поемаха дъх. Всичко е възможно, моя Кенди. Да, така е, моето кученце. Край.